Продължава обучението на учениците от Технологичната професионална гимназия Мария Кюри в Перник по проекта «Училищни и студентски практики» от Оперативната програма «Развитие на човешките ресурси». Госпожо Илиева, как върви контролът на този етап от реализацията на проекта? Всеки проект, спечелен под егидата на европейските социални фондове, е подложен на строг мониторинг. За щастие, на 10 януари ние минахме първия такъв. Нашия междинен технически доклад, междинен финансов отчет и годишен доклад бяха приети с адмирации без нито една забележка, което ме изпълва с задоволство. Екипа, който ръководя, бих казала, че е изключително съвестен и отговорен. Надявам се това да продължи и за в бъдеще. Още повече, че ние имаме и други спечелени проекти. Чрез практическото обучение на учениците се предоставя качествена професионална подготовка в реална работна среда в съответствие с изискванията на партньора Стомана Индъстри АД и на Европейския съюз. Господин Митов, вие сте един от наставниците от страна на партньора по проекта Стомана Индъстри. Какви работни места сте предоставили на учениците от Мария Кюри? Работните места са най-популярните и най-необходимите, които трябва да се научат в цеха. Това са участък фабрикация, методична пеш и нагревателна пеш, клетка кварто, основния агрегат, върху на който се извършва лоцуването, дискова и гюлотинна ножица, експедиция и работни места, първи и втори хладилник, където става и оглеждане и окачествяване на продукцията. Вие как оценявате практическите обучения, проведени до сега? Считам, че са много полезни и много важни за обучението на учениците. Работи се в реална среда, придобиват се професионални навици и умения, свиква се с трудовата обстановка. Считам, че е полезно за тях, като си има предвид, че ще работят в условия на Европейския съюз. Бих казал, че това е приятно за нас и полезно също така за нашата работа. Намираме се на работно място контрол и управление на методична пещ. Това е Томислав, който е дублиращ работното място. Какво наблюдаваш на монитора? Тук има пещ. Тази пещ са с 6 зони. Виждаме температурата, която е зададена, и отново отдолу под нея температурата, която е в момента вътре, гъста, която се задава в пеща и въздуха, който се задава в пеща. А каква е твоята задача на това място? Значи аз тук, след като се загрее метала, аз трябва да го вадя и да го пускам натам към другите работни места. Кога реши, че това е професията за теб? Ами още когато дойдох в това училище, след 8 клас, в 9 клас тук като дойдох. Искам да уча след, като завърша, да отида да уча по-нагоре в висше образование и да почна работа тук. Пултът за управление номер 6 е едно от работните места, където реципиентите по проекта «Училищни и студентски практики» се учат да обработват метала и проследяват пътя на ламарината. Какво правиш тук на това работно място, Галя? Ами работя и се уча да режа на гилотинна ножица. Това е моят ученик Кемо. С него сме заедно, работиме. Бяхме и в това е ПЛ6. Работата е много интересна. Учим се как да работим. Работниците са много любезни с нас, стремят се да ни предадат максимално знанията си и се надявам след този проект да бъда конкурентоспособна на пазара. Много съм щастлива, че бях избрана да участвам в проекта, съфинансиран от Европейските социални фондове, училищни студентски практики. Надявам се с него да мога да се реализирам по-лесно след това. Ще получа доста добри знания, с които имам по-голям шанс след като завърша да постигна нещо. В проекта участва целева група от 56 ученика от 10, 11 и 12 клас, специалност металургия на черните метали, трима учители от Технологичната професионална гимназия Мария Кюри и трима наставника от Стомана Индъстри. Под ръководството на учителите и наставниците учениците овладяват практически знания и умения за работа в листопрокатното производство, развиват трудови навици при изпълнение на поставените им производствени задачи. А това означава инвестиране в човешки капитал чрез по-добро и по-достъпно образование и предоставяне на качествена професионална подготовка на учениците в реална работна среда. Проектът е с продължителност 15 месеца и ще приключи през месец декември 2009.